Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно след първите тестове на пистата Херез в Испания. Естествено е, че темите са много свързани с представянето на напълно новите автомобили в тях и в центъра на вниманието, разбира се, е не съвсем доброто начало за екипа на Red Bull и техните партньори от Renault. Първият въпрос, на който трябва да се спра, на господин Харизанов, който ме пита какво се случва с Red Bull, болида ли е тотално объркан или проблема в Renault или двете заедно, има ли предимство вече за екипите на Mercedes, Ferrari, McLaren преди първото състезание за шампионата тази година в Мелбърн, предвид изоставането, което поне като брой изпитания наблюдаваме при четирикратните световни шампиони от Red Bull. Темата е много интересна, разбира се, че е в центъра на вниманието. Аз бях на почти всички срещи и брифинги, които бяха свързани с нея, самото представяне на отбора, след това имаше много интересни срещи с хората от Renault, имаше и непредизвикани такива след онова, което започна да се случва на пистата. Онова, което всъщност можем да проследим като хронология и като така неочаквано развитие в много голяма степен, започна още с представянето на автомобила. Той бе показан пред нас веднага преди началото на тестовете, веднага след като беше сгубен, но едва 10 дни по-рано бе преминал последните краш тестове на FIA. Буквално в бокса през нощта, преди презентацията, колата бе сдобявана от механиците, бе допусната грешка при монтирането на задните амортисьори, пружините върху тях. Наложи се отново да бъде премонтирано всичко и успоредно с това обаче се оказа, че системата за задвижване на Renault не може да започне да работи добре веднага след своето стартиране. През втория ден нещата станаха още по впечатляващи в негативен план за огромна част от хората, които присъстваха на пистата, защото се оказа, че абсолютно не може да започне да работи цялата система за задвижване по начина, по който това се е случвало в завода на Renault Sport в Вири-Шатион и в Милтън Кинс. Естествено, че коментарите бяха свързани с това, че за разлика от Ferrari и Mercedes, които правят и автомобила и двигателя си на едно място, може би има не съвсем добър синхрон в изработването на автомобила и на задвижващата система, за разлика от начина, по който са работили съперниците. Това не е съвсем коректно, защото практически Red Bull и Renault са партньори по същия начин, по който години наред работеха, примерно McLaren и Mercedes. Връзката е изключително тясна и практически изработването на целият болид и задвижващата система през последните две години бяха в пълна хармония. Това, което чух като коментар от Ремита Фен, бе свързано с това, че вероятно има някаква причина за не съвсем коректното започване на работата на задвижващата система в автомобила спрямо това, което се е случило в завода, от гледна точка на разликата в условията, защото в крайна сметка на динамометричните стендове, където се изпитват всички компоненти, условията са едни, обикновено има постоянен температурен режим, има много допълнителни елементи, които на пистата липсват. Естествено е, че цялата тази система, тествана единствено на дино стендове, трябваше да заработи в колата, което не се случи. Първоначално самият двигател започна да създава проблеми от гледна точка на системите си за управление. Започна да се обърква впръскването в цилиндрите, започна да се чува много особен звук при работата на двигателя, да има вибрации. А от друга страна, системата пък за генериране на енергията, особено при спиране, тази напълно нова
компонента в работата на автомобилите от Формула 1 при задните колела, спирането, интензивното спиране, което трябва да вкара огромно количество енергия в батериите, също не работеше добре. Тоест батериите не можеха да се зареждат веднъж и втори път не можеше по никакъв начин да се работи добре с системата за управление на двигателя. Впръскване, турбото. В Рено решиха след втория ден, че биха могли да оправят нещата с промяна на софтуера, като свалят малко абсолютно всички режими, само и само да заработи цялата система, да заработи добре, за да могат да я проверят поне като комуникация между отделните звена. Говорихме няколко пъти вече за това, че тази година задвижването на колите от Формула 1 ще е много сложно и ще зависи от няколко компонента, като самия двигател с вътрешно горене е само един от тях. Много ще трябва да допринесе за скоростта на всеки един от автомобилите. Системата подобна на миналогодишния Керс с мотор-генераторна група, която веднъж ще генерира ток в батериите, след това ще използва този ток, за да увеличи мощността и бързината на движение на автомобила по пистата. Това от една страна, от друга страна ще има още една допълнителна по-малка система, така наречената система за генериране на топлинната енергия, която пък ще е пряко свързана с турбината на компресора. Тя трябва да подава усилие обратно към турбината, тогава когато пилота още не е подал достатъчно газ, за да се ускори турбината, да се нагнети повече въздух в цилиндрите. Всичките тези интересни процеси не проработиха или в момента, в който тръгваха за малко, изведнъж температурата се покачваше до нива, до които тя не бива да достига. Това всъщност накара хората от Red Bull да се опитат в последните два дни от тестовете да направят допълнителни отвори върху автомобила, само и само да се охлажда по някакъв начин всичко, и електрониката, и двигатели, всичко останало, и колата да тръгне. Но и тези отвори не помогнаха. При останалите отбори на Рено, при Катерам и при Торо Росо, нещата също не тръгнаха добре. Бе променен и хардуера в последния ден, т.е. бе сменен един чиповете за управление на цялата система, но пак температурата специално при Red Bull бе твърде висока и затова колата направи общо за всичките 4 дни едва 21 обиколки. В същото време съперниците от Mercedes, от Ferrari направиха над 1300, над 1100 км съответно. Тъй че, връщайки се на въпроса, дали Red Bull започва действително с едно изоставане? Да, определено е така. Сега, дали ще успеят да наваксат това изоставане и много бързо да реагират, да подобрят системата си за задвижване и интегрирането и в автомобила, предстои да видим. Почти съм убеден, че те ще успеят в рамките на тези две седмици до следващият тест, който е в Бахрейн, да подобрят в изключително голяма степен нещата. Сега, има много въпроси, които така разисквахме и на самата писта, свързани вече с това дали първо конкретното изоставане в този тест, липсата на достатъчно наброй данни спрямо онова, което събраха съперниците, е голям минус за Red Bull тази година във Формула 1. Това е едната част обаче на въпроса. Другата част е дали автомобила, конструиран от Adrian Newey, ще позволи дори променени системата за задвижване, както и друга част от компонентите, да заработят добре по същия начин, както това се случва в автомобилите на съперниците. Причината е, че Newey отново отишъл на прага на възможните минимуми по отношение на дименсиите, на параметрите в задната част на колата, за да постигне аеродинамични предимства. Задната част на новия Red Bull RB10 е изключително свита, много по-тясна и затворена в сравнение с останалите, където има повече пространство за охлаждане. И аз видях не един и не двама така експерти в Формула 1, включително чух Гари Андерсън, според когото е много трудно да се намери достатъчно добър
термичен баланс в задната част на автомобила, без корпуса да се отвори. А ако се отвори корпуса, ще се наруши цялата концепция, около която е изградена колата на Adrian Newey. Появиха се вече дори коментари за грешките, които Newey е направил, защото той направи изключително гениални автомобили в своята работа в Формула 1, но има и погрешни концепции, които не са довели до нищо друго. Всъщност големия въпрос действително ще бъде дали тази година не е тръгнал в път, който няма да го доведе до крайния успех, или отново с тези бързи корекции, които убеден съм двата екипа в Вири Шатион и в Милтън Кинс ще направят, колата ще постигне потенциала си още в следващия тест. Много, много интересна е темата, с много любопитни детайли. Естествено е, че ще бъде безкрайно така любопитен и начинът, по който ще вървят останалите автомобили на Рено, защото говорихме за това неведнъж. Трите производители на задвижващи системи, Мерцедес, Ферари и Рено, биха могли да дадат на своите отбори, ако са направили много по-добър пакет от своите съперници, изключително интересно предимство. И в един момент да се окаже, че ако примерно задвижващата система на Мерцедес е най-добра, така поне както изглеждаше в Херес миналата седмица, отбора на Уилямс, който отново работи с нов доставчик на задвижваща система на двигател, за първи път работи с Мерцедес, може да се окаже в много по-силна позиция от шампионите от Red Bull. Да видим просто как ще се развият нещата в тази посока. Още един въпрос в абсолютно същата така перспектива, същата насоченост, ми е задал Галин Карлов, който пък така воден от теорията на конспирацията, ме пита дали отбора на Lotus не е получил някаква вътрешна информация за това, че задвижващата система на френската компания не е достатъчно готова за участие още в световния шампионат във Формула 1 и не е това, не е ли това причината Дебют Лотос да забави своето участие в първите тестове. Доколкото имам информация, със сигурност не е това причината за невъзможността на тима на Лотос да пристигне на Херес и да направи заедно с останалите първите проби на своя автомобил. До последно дори не бе ясно дали Lotus ще успее да събере достатъчно средства, за да плати за задвижваща система на Рено, каквато ще има все пак в черните автомобили през тази година. Причината за това Lotus да не могат да пристигнат с останалите в Испания е преди всичко свързана с тоталната, как да кажа, неразбория в управлението на тима в момента, с липсата на средства, с провала на онази сделка с Quantum, за която толкова много говорихме, и с факта, че всъщност в момента колата не е готова и няма кой да направи. Казаха ми в Испания, че в момента в Енстън, там където на времето беше Бенетон, преди това Толеман, този прекрасен център за създаване на автомобили в Формула 1, в момента са останали едва 300 души при 600 само преди около един месец. Говоря само за хората, които работят по автомобилите, без конструкторите, без връзките, които има с Вири Шатион и част от останалите комплекси. Просто положението в Lotus е много, много драматично и за жалост този екип. Сега, предвид това, че примерно задвижващата система на Рено създаде толкова много проблеми и на Торо Росо, и на Катерам, и на Red Bull, разбира се, отсъствието от първия тест може да не е чак толкова фатално, но все пак липсата на средства и хаоса, който има в управлението на отбора, са страшни. Аз не съм много голям оптимист относно тяхното представяне през тази година. Всички по-важни фигури всъщност напуснаха тима през последните месеци, като почнем от Джеймс Алисън, кой ли не, просто не знам как да ги изборя. Много е жалко това, много е жалко и
случващото се с Лотос и с двамата пилоти, с Грожан и с пастор Малдонадо. Малдонадо с неговите средства би могъл малко да помогне, поне да бъде закърпен бюджета за участие на тима в формулата тази година, но едва ли това ще помогне, кой знае колко много, за едно силно престане и развитие, защото колата с нейната най-оригинална идея, има такъв въпрос от вас за носовете на автомобилите, с нейната най-оригинална идея за конструиране с нос като вилица, би могла също да е много успешна, но за жалост просто предовериха се в много голяма степен Жерар Лопес и екипът му на преговорите, които водеха за закупуването на част от Лотос от тази, оказала се действително много нечисто плътна компания. Част от хората, които участват в нея, вече са разследвани, има и стари дела срещу тях. Много, много тъмна история. Не един тим във формулата се е провалял, след като не е успял да намери най-подходящите партньори. Приключвам за сега с вашите въпроси. Ще се видим скоро отново с друга част от тях.